Добър ден, здравейте. Ето жена ми е тук. Гледайте какви чудеса направя. Другия е домат, биволското сърце. 250-300 стръкчета. Да покажем и пиперчето, видим как върви. Жена ми беше до сега от тук, аз от другата страна. То ни остана от разсада, ама за 10 дена и он дръпна много добре. Домаче има за всички в сърце. Пиперчето е правителният 3-4 реда там. Дръпнаха. Ама те постигнахме целите си. Горе-долу от всичко по 1000. Краставичките не можахме, ама живот и здраве. Другата година повече. Трева. Толкова дъждове. Колко реда? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12 реда пиперче. Тук беше 48, над 1000 са. 2-3 лехи с люто, 4 с капия и другите селска чушка. Ето тук и тиквичките. Онзи ден касахме. Еваме сега дали има. Охо! О, мамини! Охо! Има. Айде вечера кой ще седне на тиквички с кисело млеко, чесънче и копърче. Ох. Мале. Така. Жена ми беше от тука. Чекай да прекосиме тук, че това го не гледаме. А аз тиквите, че тук беше боедак. Пречешахме. Тиквите, че тук от дъждовете трева. Но не може да дишат завалиите. Те до сега копане. Яко. И вече почва да напича слънцето и спираме малко почивка из вечер. Към 7 часа до вечера. Един, 2, 3, 4 реда, но са по 3-4 семки връгани. Абе, около 100 семки беха тиквите. И тикви, и тиква цигулка за да си сложи за тиквениче зимата. Днеска имахме свободен ден, къде всичко сме направили оранжерията и до нея им стана свободен ден, па жена ми беше оттам, аз от тук. Чистихме тревата. Много трева. Арес, какво става, майко? Ето го мое пазач. На двора ми. Арка, какво става си? А? И тази мисия за днеска, тая работа не я оставихме за утре. Сашин ги е добре, че беше боедак. Тиквите. Да има за кокошчиците и за назе. За стоката. Да дават хубави домашни яйчеца. Екстра. Чао, хубав ден. Живи и здрави и труда краси човек. Домашно, хубаво, по-добро от на село, да си го насадиш ти с двете ръце, да си го гледаш, после с кеф си го хапваш.
Живи и здрави! Хубав ден ви желая!